Здравейте! Искаш ли ми се в това видео да споделя няколко различни варианта на специалисти, към които можете да се обърнете, когато имате нужда от подкрепа за някакво психическо страдание, през което минавате, което имате съмнения, че, както казва една дама, с която работя, влизам в дупка или се борите с по-силни тревожност, имате съмнения за депресия, може би имате някакви паник атаки. Така, не претендирам за изчерпателност. Възможно е да изпусна цяла група специалисти, за което предварително се извинявам. Не е умишлено със сигурност. И ще съм благодарна, ако ми пишете в коментарите за специалисти, с които вие сте работили и от които сте доволни. Искам и се да се обърна най-вече към жените, към майките, защото много често, ставайки родители, в нас от нас сякаш обществото очаква да сме радостни, щастливи. И да, не спим, имаме грижи около малкото човече, но всичко е толкова хубаво, нали ти се възстановяваш добре, нали детето е добре, какво по-хубаво от това. Истината е, че много често имаме свои различни очаквания за това какво е майчинството и понякога заедно с всички тези прекрасни емоции идват и много плашещи емоции. Има много самота, отдалеченост в майчинството. И сякаш не говорим много за това. Може би по някой тъжен повод можем така да чуем обществения глас, да заговори по темата, но обикновено дори помежду си майките сякаш не се отпускаме да говорим за това. Затова ми се иска да започна с първата група подкрепа, която можем да потърсим, и това е подкрепа от други родители. Аз много силно, тези от вас, които са гледали други мои материали, чели са мои материали, знаят, че много обичам така нареченото партньорство за изслушване. Това е една договорка, която имаме по възможност да не е с най-близките ни, защото за най-близките ни някога е трудно да ни чуят с всички наши трудни емоции, без да поискат да ни спасят, да ни прекъснат, да облегчат това, което се случва. А пък партньорството на изслушване е малко по-различно. Сега ще обясня. Просто да разпознаете в човек, с когото можете да говорите свободно, когато можете и вие да изслушвате. С това е партньорство за изслушване, защото е реципрочно. Да се договорите предварително, примерно, че всеки ще говори 15 минути. Ако в момента не може да отделите на куп тези 30 минути, разберете се още преди започване на първия, който говори, за втора среща, кога ще е тя, когато ще си размените ролите. Не е нужно да има предварително обявена тема, даже може би е по-добре да няма, за да бъдете максимално спонтанни, максимално наистина като едно вентилиране, да освободите всичко, което е вътре във вас, като му дадете думи. Много често, дори само това да дадем думи на неща, които, когато са вътре в нас, изглеждат много страшни, много плашещи, много зациклящи, сякаш се въртат непрекъснато, като ни натрапливи мисли в главата ни, води до някакво облегчение. След което вие слушайте човека. Това също помага, защото понякога оглеждаме себе си в душата на другия и виждаме неща, които ни свързват. Много често тези психически страдания ни остават усещането, че само ние сме така, че друг не се среща с тези мисли, този мрак. И когато заговорим, дори да не е със специалист, отнемаме от силата на това, което ни потиска. Следващия вид партньорство е с човек, който ви е подкрепил по време на бременността. Това може да е дула, може да е акушерка. Тези хора много често минават специални обучения и дори да не са терапевти, да нямат психологическа подготовка, те напълно вероятно е да имат подготовка как да ви окажат подкрепа или да ви насочат към специалист. Следващата група от специалисти са коучове или подкрепящи професионалисти. Някои от тях, аз например съм работила с такива, се занимават с телесен работа през тялото или соматична работа. Ам, Много от тези страшни емоции, всъщност коренът им
те се раждат някъде в тялото ни. И с такъв специалист бихте могли да изследвате това, което изпитвате като усещания, включително и като евентуално някакви психосоматични симптоми. Ам, Коучове, които се занимават с родителство. В България има няколко обучени хора. Например, Лидия Аврамова, която е обучена и в програми на Габор Мате, т.е. тя е информирана за травмата, за работа с травмата и също така работи под ръководството на програма на доктор Шефали Цабари. Така че можете да проверите и такъв тип професионалисти. На мен, хора, които са работили с мен, са ми споделяли, че да работят с коуч, който има подготовка за работа с родители, е изключително освобождаващо и понякога е първата стъпка, която могат да направят, защото им дава възможност без да се налага да оборват някои. Знаете, всеки има някакви, може би, свои ограничаващи вярвания. Ама аз не съм луд, че да ходя на психолог. И една стъпка в това да потърсим подкрепа е да потърсим и професионалист, който е с малко по-различен опит и би могъл да ни даде подкрепа в това да се гмурнем в някои по-дълбоки за нас теми с партньор в безопасна среда. Следващата група от специалисти са психолозите, тези, които могат да дават така наречените психологически консултации. Те не са терапевти. Някои от тях също имат подготовка да работят с тревожност, с депресивни състояния. Обикновено консултация от този вид би могла да включва и някакви идеи, хипотези от страна на психолога. Така че там може да разчитате и на някакви съвети или някакъв материал, който да ви даде да прочетете, да се подготвите. Следващата група специалисти, която също е много широка, е на психотерапевтите. Обикновено те са хора, които имат бакалавър и може би дори магистър по психология, за да могат да работят като терапевти, са минали допълнително 4-5 годишно обучение, което им дава възможност да работят с клиенти през терапевтични методи. В България има 11 така наречени модалности или школи, които са така признати от Асоциацията на психотерапия. Можете да се запознаете през сайта на асоциацията, кои са те. Аз мога да спомена няколко: когнитивно-поведенческата, която обикновено се води по-краткосрочна терапия, да кажем до към 6 месеца и я препоръчват при фобии, изправяне с някакви конкретни тревожности, страхове, но и за други цели, разбира се. Системната терапия, която е по-широко известна като семейна или брачни консултации, и други. Не ми се иска всичките 11 да ги изброявам сега, но най-така краткият път, ако искате да работите с терапевт, е да отидете на сайта на Българската асоциация по психотерапия, оттам да видите списък с акредитирани психотерапевти. Следващата група са психоаналитиците или психодинамичната школа, като има една много интересна комбинация от психодинамични психотерапевти, която е една комбинация между дълбинния метод на психоанализата и терапевтичния подход, който, ако психоанализата може да отнеме години, дори десетилетие или някой казва цял живот, то динамичната психотерапия е сравнително по-кратка. Психоанализата е подходяща тогава, когато вярваме, че има много дълбинни неща, върху които да се спрем. Много нас, може би, битуват едни такива идеи, че е свързано с работата на Фройд. В България са представени различни школи, включително има и школа, която много работи с деца, така наречените лаканянци, Българското общество за лаканянска психоанализа. Можете да се запознаете с различните психоаналитични школи и да изберете, ако това е метода, който ви интересува, подходяща школа. До тук, сред изброените специалисти, нито един от тях не може да ви списва терапия, която да е през медикаменти или някакъв друг вид лечение. Тук основно говорим за така наречената говорима терапия или talk терапия, както е на английски.
Вмятам нещо, което не е така широко разпространено в България, но също съществува, което е психотелесната терапия. И минавам на последната група, така най-достъпни, най-широко известни специалисти, за които примерно първи се сещаме, когато говорим за тежки състояния като депресия и тревожност. И това са психиатрите. Като тук искам да отбележа, че има възможност и за медикаментозно лечение по време на кърмене. Не са много препаратите, но има такива. И имаме специалисти в България, които дори са защитили своята докторска дисертация по темата за кърмачки, които са лекувани медикаментозно. А, Също така има и немедикаментозна терапия, достъпна в България, в ВМА в София има магнитна терапия. Аз не съм специалист, не съм психиатър, така че не мога да кажа какво би било полезно, но моят съвет е, ако смятате, че това е нещо, което е добре да изследвате, да отидете на такъв разговор и може би дори да ангажирате и партньора си или близък човек, който да е с вас в разговор с психиатър за започване на евентуална медикаментозна терапия. Това е накратко за специалистите. Друг голям въпрос, който ми се иска да включа тук е как да разберем кой е нашия специалист. А, Това е наистина трудна тема, защото много специалисти работят в комбинирани методи. Те се обучават, например, в психодрама и семейна терапия или правят семейни констелации и семейна терапия или всякакви комбинации, които техния професионален път им диктува, техните лични интереси им диктуват. Така че дори да си изберете школа, както ви предложих да отидете на сайта на Българската асоциация по психотерапия, там може да срещнете хора, които са минали през няколко школи. Освен това има и много психотерапевти в България, които не са част от тези 11 модалности, съответно няма да ги намерите на сайта на асоциацията, но са квалифицирани. Било защото са посетили обучение в чужбина, било защото са посетили школа, която не е сред тези 11, но е също така валидна, работеща школа, както, например, Българската асоциация за естествена психотерапия на Орлин Баев. Можете също така, как всъщност можете да намерите специалист? Аз бих ви насочила по различни контакти. Попитайте ваши близки, други родители. Попитайте анонимно, ако се притеснявате, в група за родители. Въпросната Българска асоциация за естествена психотерапия има група много бързо растяща. Там също може да се допитате за специалист и препоръки. Ако спрете се на поне 3-4 имена. Вижте, вече с интернет все повече може да се намерят публични изяви на тези хора. Усетете ги като химия. Представете си какво би било да застанете срещу тях и да им споделите своите страхове. Как биха реагирали? Така, фантазирайте си от какво имате нужда. Аз, например, когато започвах личната си терапия преди 15 години някъде, моята фантазия беше, че имам нужда от родителска фигура. И търсех терапевт, който да е в такава роля. И всъщност проиграх много сценарии, които бяха познати за мен от детството ми, което тогава ми вършеше работа. Сега обаче нямам нужда от такъв тип терапевт. Имам нужда от терапевт, който да усещам, че ме харесва като човек. И в тази връзка търсенията ми са по-различни. Търся топлота, търся разбиране. Лично аз работя с няколко души. Не го препоръчвам, не казвам, че това е пътя, но тъй като и през по-нестандартен подход минавам, например, работя с somatic coach на английски язик. За мен това работи. Много, много ми помага и го препоръчвам да потърсите група за взаимопомощ. Тя може да не е водена от терапевт, ако е за взаимопомощ, т.е. да е водена от други родители, които минават през сходно на вас, на вашето страдание.
или група, която е за личен опит. Тя обикновено е водена от един или двама терапевти. Най-често в България това са групи от психодинамичната школа, понякога от системния подход, има дори психоаналитичен как да кажа, тип групи за лична работа. Там може да ходите, обикновено да се срещате веднъж седмично или за няколко часа или два пъти в месеца за цял ден и в среда, конструирана от терапевт, да поставяте своите теми. И след това вече може да прецените дали бихте искали или паралелно с това бихте искали да работите с единия от терапевтите, които водят дадената група. Това е един безопасен, но по времеемък начин да да усетите терапевт. И другото, което бих ви предложила, има терапевти, които работят онлайн или безплатно. Запишете за такава опознавателна сесия, защото е много важно как се чувствате. Терапевтичната работа отнема своето време. Е процес. И като процес е възможно да си кажете, тук ние вече 3-4 срещи, нищо не правим, само аз говоря. А, Когато някаква подобна съпротива излезе във вас, изговорете с вашия терапевт, кажете какво чувствате. Той няма да се обиди. Нас ни обучават да се справяме с такива ситуации и ги посрещаме като добре дошли, точно защото те са обратна връзка не за нас като хора, тъй като ние върху това нямаме влияние, но за нас като професионалисти и за процеса като цяло. Така че всяка обратна връзка, естествено, ако имате и положителна такава за нещо, което е сработило, как е сработило, е повече от добре дошла. Доста дълго стана видеото, но ми се искаше да се спра на няколко основни теми. Дано да ви е от полза и молбата ми е не задържайте в себе си трудните емоции, мрачните мисли. Не им давайте сила, като ги оставяте да ви откъснат от другите хора. Заговорете първи. Аз съм сигурна, че около вас ще има още хора, които ще се препознаят и които ще ви дадат от тяхната сила, или пък може би вие ще им дадете от вашата сила, дори да мислите, че в момента не ви е останала и капчица такава. Аз съм тук, с вас съм, самата аз съм минавала през много тежки периоди и ви желая лекота и свързаност. До нови срещи!